Гледаме TV2 и една реклама на... Вие се свързахте с времена и нрави. За вълнуваща връзка с професор Юлиан Вучков. Гледай какво става само по TV2. За вълнуваща връзка натиснете 1. За нестандартна връзка натиснете 2. За еднократна употреба натиснете 3. И то само ако ви привлича Юлиан Вучков. Вие се свързахте с времена и нрави. За вълнуваща връзка с професор Юлиан Вучков. Мен професора не ме влече, но за някой той е неустоим. Следващия зрител. Заповядайте. Слушам ви. Ало. Слушам ви, господине. Добър вечер, господин Вучков. Заповядайте. Обаждаме се от затвора Враца. Кажете, господине, как е положението във Врачанския затвор? Ми как да е? Държат ги вързани в изолатора срещу телевизора с вашето предаване. Обаждаме се от затвора Враца. Кажете, господине, как е положението във Врачанския затвор? И в следващите минути обаче професорът не случи на зрители. Следващия, заповядайте, слушам ви. Ало? Слушам ви. Има ли един поръчка да вземем мангалите? Следващия зрител, ако обичате. Много банално стана това вече. Голям си... Следващия зрител. Ало? Има ли други зрители, нормални, които да се обадят, защото последните 2-3 бяха освен мъртво пияни, така и много пошторели. То нормални зрители има, а нормален водещ има ли? Да, искам да се обадя. Следващия зрител не може да се обади, защото ти познавам по гласа кой е номер на фанелката ти. Много ги мрази професора тия с тесните фланелки. Да, искам да се обадя. Следващия зрител не може да се обади, защото ти познавам по гласа кой е номер на фанелката ти. Заповядайте още 1-2 зрители и прекъсваме вече. Иван? Следващия зрител, ако обичате. Последния следващ зрител. Ало? Следващия зрител, господа от апаратната. Има ли или няма? Да, заповядайте, слушам ви. Ало? Следващия зрител, ако обичате. Ало? Следващия зрител, ако обичате. Ало? Кръстев, това предаване всеки може да си каже думата. Особено ако думата е ало. Да, заповядайте, слушам ви. Ало? Следващия зрител, ако обичате. Ало? Следващия зрител, ако обичате. Ало? Игра на котка и мишки. Ама вие ще кажете кой е котарака и кои са мишките. Тие 3-4-5 човек, които се обадиха напоследък. Не знам за котката и мишките, ама се сещам кой е кучето пазач. Само Юлиано Кучи може да опази ефира от набезите на зрителите. Следващия зрител, ако обичате. Ало? Игра на котка и мишки. Ама вие ще кажете кой е котарака и кои са мишките. Тие 3-4-5 човек, които се обадиха напоследък. Това беше всичко с зрителската аудитория, драги ми зрители. Следва кулминацията на предаването. Вие се свързахте с времена и нрави. За вълнуваща връзка с професор Юлиан Вучков.